Здравейте на всички! Аз съм Пепи и днес ще играем на Майнкрафт оцеляване. Не съм си пуснал чудовищата, защото първо, това е моята тактика. Първо трябва да съм нацепен, а после ще си пусна чудовищата, защото ще умра още на първата секунда в мрака. Сега си направя някъде къща. Не ми по каква къщата. Важното е, че имам къща. Аре ме скочи. Аз нямам брадва. Нямам брадва, тук ми ще щупа с ръка. На компютър не мога да снимам, защото като започна да снимам с моята програмка Fraps и то, когато свърша клипа и то не ми се показва клипа, смисъл не ми го е зачел, че съм снимал и това е много тъпо. Тъпото. Не, няма да е толкова проблем. Как искам да стане ден. Нямам торчове, нямам нищо. И то бутта. Така. Става ден. Става ден. Така, ако ми свършат дървата, просто около мен има много дърва и ще си направя къщата. Не шугаркина. Точно на такъв бая ми се пусках да напусна. За едно дърво. Сега ще трябва да чупа пак. Не бе, защо?
направя още клипове, не като влога, просто вече не ми е интересен влога, само обикалям около някакви такива магазинчета. Това вече не писна просто. И само ми казва да снимам на Майнкрафт, така че Майнкрафт. Само един мой приятел само ми казва да снимам на Майнкрафт. Къде е Майнкрафт? Ще снимаш ли на Майнкрафт? И на мен просто ми писна. Къде ми е крафтинг тейбъл, бе? Направих крафтинг тейбъл. Ето. Така. Ето най-накрая ще си крафтне една брадва. Чакай. Още да, дървета щях. Яре, после брадва. Я? Все крафтнах, бе. После брадва. Още дървета. Трябва да слагам за къщата. Много мразя така. Хора, аз трябваше да направя дупка за вратата, бе. Така. Тук честовете. Става ябълката, дърта. Не бе, защо се оставиш това? Вратите, sugarcane са... Дървото. Не бе! Връщам се когато намеря мина, защото... Трябва торчове да насложа. Връщам се след малко. Добре, хора, потърсих мина. Там беше някъде. И в мината имаше адски много кол. И адски много дърва имаше до мината и направих 64 торча. Сега повече от две не ми стане. Стига де. Ще ми свърши.
малко нубеста къщичка ще направих. Къщичка направих. Това от това. Абе, аз съм имал брат във веща, не съм чупил с нея, майко. Окей. Окей, хора, това ще е всичко за този клип. Надявам се да ви е харесал. Споделете, коментирайте, харесайте и се абонирайте. Това беше всичко от мен и чао!